ВМРО избра Великден, за да даде старт на кампанията си за участие в евроизборите. Водач на листата е евродепутатът Ангел Джамбаски. С концерт-спектакъл под надслов «Да се хванем на хорото», ВМРО официално влезе в битката за нови депутати в Европейския парламент. Не случайно започваме нашата кампания с българско хоро. Ако има нещо, което ни прави различни от другите народи, било то европейски или световни, това, забележете, уважаеми съратници, е хорото. На хорото се хващат за ръка непознати хора. Играят в един ритъм непознати хора. Хорото е, което ги събира, което ги обединява, което ги прави и ни прави българи. Хорото, традицията, носията, шевицата са нашата национална памет. Нашата българска, изконна, вековна, хилядолетна българска памет. Това сме ние българите. И това си поставяме за задача на тези избори. Трета политическа сила, три мандата и продължаване на тези битки. Пред членовете и симпатизантите на политическата формация водачът на листата Ангел Джамбаски представи останалите кандидати за евродепутати от ВМРО.